Какво току-що ни докараха от автовоза? Кой каза, че от Канада идват само ударени автомобили? Мисля, че този автомобил е напълно здрав. Защо? Защото тук ще ви отговоря на един от най-важните въпроси, които ме питат всеки ден. Колко пари ще пристигне автомобила до България? Ето отговора. Може да пристигне за 25 000 лева, може да пристигне за 65 000 лева. Как се казва, кой плаща? Той поръча музиката. И ето какво е поръчал нашия клиент. GLS 450, 2017 година, на 80 000 км, а не откъде да е, а от дилър в Канада. Да, тази кола идва 65 000 лева до България, сами ще си прецените дали цената е добре, клиента го устройва, защото не е поел никакви рискове, а получава автомобил в напълно перфектно състояние, на доказуеми километри и на всичкото отгоре мега натупан с екстри. Знаеш какво означава, че тази кола е напълно сертифицирана? Представи си, че в Канада има един чеклист, по който автомобила трябва да отговаря на изискванията на движение. Дали всички системи работят безупречно, дали има течове по автомобила, дали мотора работи добре, дали скоростите работят добре, което означава, че е в абсолютно перфектно състояние. Клиента, когато се свърза с мене, мислехме да купиме кола от търг, в един даден момент той прецени, че не иска да поема излишни рискове и ето какво получава. Гледай сега какво се случва под капака. Това тук има ли нещо общо, когато закупиме кола от търг? Мисля, че думите са излишни. Давай да затваряме сърчицето, да видим какво го получаваме. Ела да видим дали има някъде забележка по автомобила. Може би тук. О, не, това е мръсно. Дори тук няма забележка. Разбира се, адаптивни LED фарове, които не само се превключват сами на къси и на дълги, а и завиват в завоите. Ела да видим какво имаме в багажника. Разбира се, той е електрически. И какво да имаме? Няма да имаме части. Разбира се, оригинални два комплекта стелки. Да, батко, какъв интериор. Кожен волан в комбинация с махагон. Айде да му чуваме гласчето на този GLS. Мърка като котенце. Няма, разбира се, нито една лампа по таблото. Какво имаме вътре? Какво имаме вътре? Супер много екстра, аз не знам откъде да почна. Пара на волана, подгряване на седалки, обдухване на седалки, асистент за мъртва зона в огледалата, активен дистроник, двойна панорама, 360 градусови камери, предни и задни парктроници. Разбира се, имаме адаптивно въздушно окачване. Този автомобил е меко казвам в перфектно състояние. Както на екстериор и интериор, така и на мотор, скорости, ходова част, ръжди. Хайде да разбием сега един мит за ръждата на канадските автомобили. Mercedes, BMW, Audi, Volvo. Въобще не дейте да говорите за ръжда. Когато купим автомобил от дилър, наистина има за какво да имаме претенции. Да, наистина автомобила струва повече пари, може би граничи с цената на българския пазар, но получаваме, меко казано, перфектен автомобил. Автомобилът е точно на 84 882 км. И виж какво се случва. Точно преди 50 км колата е със сменено масло. Разбира се, автомобил е 7-местен. И аз кивай тук какво става сега. Телевизори, подгряване на задните седалки. Само натискаме този бутон. Предните седалки отиват напред. Втория ред автоматично пада и се вдига нагоре. Това не е достатъчно. Последния ред седалки падат чрез натискането на този бутон. Отново натискаме бутона и седалката се вдига автоматично. Доста добре измислено. Просто Мерцедес си е Мерцедес. Защо този GLS се озова на платен паркинг? Защото ние не само докараме автомобила до България и ти го връчваме, а се грижим за целия процес до неговата регистрация. Какво се случи с тази кола? Тя пристигна толкова бързо, че клиента все още не се е прибрал от чужбина и го изненадахме. Без значение дали автомобил е ударен и трябва да се направи, просто ще се боядиса или както в този случай, единствено ще сменим стоповете и ще изготвим документите за регистрация. Затова той докато се пребере, ние ще се погрижим за целия процес, ще сменим стоповете, ще изготвим документите за технотест и ще му предадем колата на ключ. Ако и ти искаш такъв уникален автомобил, вече знаеш. Посещаваш сайта, обаждаш ми се и ще видим какво може да измислим по въпроса, но най-вероятно ти ще притежаваш един перфектен автомобил на доста по-ниска цена от пазарната.